Здравейте хора, в днешния видеоклип ще ви покажа част от моята фен среща. Вече сме тук, на центъра на Ботевград. Мама и тата са ето там, брат ми е тук. Да, беше много яко, много ви благодарим, че Да, в фен срещата мина вече. Да. Имаше някъде около 10 човека. Снимахме се. И мисля, че не мога да бъдем. Благодарим. И да. Ето мама. За първи път. Тата сте го виждали. Здравейте хора! И сега едно цвете сега. Да. И малко по-късно ще украсяваме Да. Фен срещата мина, нали? Ще украсяваме за ресторанта в Да. За Коледа. И сега ще го спреме за малко. Клипчето. Сега го спри. И така хора, вече сме в една книжарница. Да. Аз имам турбичка. Излезнахме от... Купихме 3 химикал. Да. Излезнахме от книжарницата и отиваме към цветарски магазин, защото имаме и рожден ден. И фен срещата мина успешно, нали ви казах вече. Светя. Влизаме в цветярски магазин. Така хора, вече сме в цветярския магазин. Да купим цвет. Да купим цвете, защото подарък, защото едно момиче от нашия ресторант има рожден ден. Аз съм тук и мама тук. В цветарски магазин. Хора, вижте какво по-яко цвете има. Направиха и за нашата рожденичка. Тя се казва Бранислава. Да, Бранислава. И какво? Тя сигурно ме следи. Нищо. Тя се казва Бранислава и да. Много яко цвете. Да. И да, хора. Да знаете, че аз ще приключвам клипа. Направихме фен срещата и ако искате още фен срещи... Да. Или ще отидем да изберем торта. отиваме да берем торт, така че ще се видим там. И ще видим, когато почваме да украсяваме. Да, ще го сложим на пауза и отиваме сега в една сладкарница и ще ходим в нашата сладкарница. Ще ходим. Айде, приключвай. Да, нашата сладкарница. И така хора, ще има част 2 и гледайте, да.